Здравейте и добре дошли в поредния епизод от преданието Риболовни битки. Днес се намираме на река Марица. Отново имаме интересен гост, който много от вас познават. Така че останете до края, за да видим как ще протече този риболов. И така, няма да губим време с излишни приказки. Нека да ви представя моят гост, който пак казах, вие го познавате. Обещах, ще му дам реванш. И Ники Аврамов пак. И пак съм аз. Пак е той. Пак съм аз. И този път се надявам. Надявам се днеска да не загубя този път. Имам някакви фокуси специално предвидени за тебе. Ще ги видим. Първо да те питам сега. Предния път беше доста зле. Искам да кажеш къде си ме довел и защо си избрал това място и какво ще ловим. Така, днеска се намерим на река Марица. На много известно място през тази зима на Симеонград. Основно ще ловим моронажи и кефали с прилични размери. Надявам се този път да има някакво количество, за да може битката да е равностойна. Защото предния път беше доста слабичко. Много се изложи. Да. Хората видяха. Ние сега си говорим, че фащаме риби и сега си говорим, че фащаме риби, ама накрая да ни стане така, че па да се изложим. Сега ще разберем, не знам. Няма, ние направихме 2-3 пробни изтичания, фанахме някоя друга риба, така че надявам се да ви бъде интересно днеска. Има много риба, играят риби постоянно. Така че мисля, че ще се получи един добър филм. Да, започваме. Гледайте до края и ще видите резултата. Опа, Ники, какво да не си болен, бе. Да не си болен. Какво става, приятели? Опа! Напълнях ми жаварницата. Тук колегата се опита да фаща някакви риби, но много не му се получава. Тъй като в предното видео някои хора казаха, че не сме показали монтажите, това сега ще поправим това нещо и ще кажем с какво ще започваме да ловим. Аз съм избрал 3 грама пувка тип буре с една оливетка и няколко съчми като стопери. И повод може би около 50 см. Така съм разбрал, че това нещо ми работи тук. Направих няколко изтичания, фанах една-две риби, така че това ще бъде повод днес, с който ще ловим. Нещо, което е изключително важно при риболова и с това нещо успях да хвана сутринта няколко риби повече от Ники. По-късно му го издадах това нещо като стратегия и той почна да лови. Това топченци помага много за риболова. И това е комбинацията. Днеска вече е март месец с мартиничка. Определено риболова не е това, което беше. Ето е рибата. Определено риболова не е това, което беше преди около месец, когато идвахме тук. Наистина хванахме огромни количества риба. Но може би с настъпването на пролета рибата се е отдръпнала някаква част, друга пък се е набола. Не иска да се храни. Някаква част също е взета от хората, защото това е доста посещавано място от риболовците. В кепчето се откачи рибата. Не можах да ви я покажа как се беше хванала. Но пък едно прекрасно скобарче. Такова скобарче, което доставя уникален кеф. Аймете, почвам табърта. Само искам да видиш какво ще изкарам. О, кочо.
Готов ли си? Плач. Сега ще покажа, видиш, на хубава лайче. Наричко. Покажи сега как си го хванал. Сега ще покажа. Само една секунда. Искам да покажеш на хората какъв ти е такъма за днес. Какво си подготвил? Къмчето е много специално. Каза към се, няма нищо особено. Сега ще покажа просто въпрос. Да видите. Имахме много запитвания от предния клип, че трябва да показваме такъмите, с които ловим. За сега няма да коментираме марки и така нататък, само монтажи. Ето го показваме. Сега. Откъде ще започнем? Отгоре, надолу или... Ами ще започнем от куката. Само да изчиста да не се видят мърсотиите. Така. Лова с кука 9 номер. Няма да казвам на коя марка е. Средна кука по големина. Нито е малка, нито е голяма. Повода ми е около 35 санта. Натежението с оливета задължително, защото дистанцията е много голяма. И така по-лесно я достигаме с 5 грама плувка. Стръвта ми е бял. 3 бели, едно червено, като ги върта. Имаме и друга алтернатива, ще видим. Ще покажеш ли с каква пувка си, ако обичаш? Кажа как. Защото май се измъкваш и Плувката е много специална. се криеш. Не искам да я показвам. Вижда ли се? Буря. Обикновено нормално буря. Колко грама? 5 грама. 5 грама. 5 грама бурница, за да мога да достигам дистанция около 30-35 метра. Дължината, на която ги гона, но виждам се малко навътре, така че ще се опитам да ги намерим малко по-насам, за да може да направим по-интензивен риболов. Защото така хамологията е доста голяма и кефа някак се обезмисля. Стига си бъркал. А днеска е почивен ден, бе. Какво въртиш с тази бормашина? Чакай да покажа. Не знам дали се фокусира. Фокусира ли се? Вижда се идеално. Не почваме. Като знам с кой съм. Пак ще плачеш. Колко да плача? Пак ще плачеш. Не, този път няма да плача. Легнал съм си рано. Въобще не се успах днеска. Даже грам. Хич. Винаги имаш някакви оправдания. Да, даже съм си взел чаш, че не съм изтрезнял. От вчера едно мляко си взех, че цепи ма Но главата. обичаш много да се оправдаш. Не се оправдавам, брат. Казвам ти, че днеска ще те опукам. Да знаеш. Значи давам ти втори шанс, който дано да ни го пропилееш, защото ще е последен. Не се притесняй. Лошото е, че забравих жаварника, така че ще ги борим. Ще ги борим рибите. Ама то какво да ги борим, като ти днес като те гледам не мога да се ориентираш къде си още. И най-вероятно ще ме гледаш само аз как фащам риби. Така че времето си покаже. Ей, точно пред мен скочи. Чува, патка беше. Точно пред мен изкачат, играят само големи. Значи, как ще си обясниш това нещо, че само когато съм при теб, аз ти тогава хващаш? Иначе ти не можеш да хванеш. Как ще го обясняваме? Да. Аз си мисля, че заставаш до мен, защото искаш да научиш нещо ново. Аз... Друг повод не мога да... Значи, само да кажем резултата. Резултата от до тук е за мен, така че няма какво да научавам аз. Ти може да научиш само от мене. Сега като си говорим, ще пана след. Да, защото съм при теб. Защото съм при теб. Иначе една риба има фанш. Много си слаб. Много слаб рибар. Хубаво, че съм аз тук при теб, да можеш ти да хванеш една риба.
Ники, деня напредна вече така доста. Ето, браво, пак фана, аз те оставих. Пак. Аз не съм успял да ги плащам. Вярно е, фана доста риба днеска. Оставих-те малко така да половиш. Та исках да те питам за риболова. Кажи ми, как протича половината ден, горе-долу мина? И общо взето така. Постоянно се фащат някакви риби. Начинът е равностоен. Това фащам, като в момента сменихме дистанцията, вече взехме да ги търсим по-наблизичко. Преместих се рибките. Ето сега сам дали се вижда на камерата. Прекрасни моронажи, да. Прекрасни. Моронажите са фащат, лайчета. Както казах, доста риби. Битката ще се води до последната минута. Се надяваме, че този път реванш ще бъде взет от мен. Имам изключителни шансове. Абе, никакви шансове нямаш, купиташ мен няма... Ти тук всичките дървета отзад за тебе ги изпочупи. И то с такива лоши очи като тебе, как няма ги изпочупа? Аз съм ти виновен сега. С къса да ми завиждаш. Това, че ти толкова си можеш. С къса се да ми завиждаш просто. Според мен, да, грешката не беше, че не можа да се ориентираш в началото къде да ловиш и много разпръсна рибите, братя. Липче се, че си рибар от скоро. Да, към 30 години горе-долу. 30 години, ама ако не бяха твоите глупости, за това щяхме вече да има 50 кг на човек. Не, аз щях да имам 50 кг. Ти си оставаш с твоите 17 риби, аз съм ти ги броял. 17 риби, после хората ще видят 17 риби. Не мога да изкараш заваръка заради мен. Добре. Остай се, снимай и гледай, само да видят хората за какво става. Ще видят накрая. Що да видят накрая? Пускам риба. Оп, изтървах. Няма нищо, следващия път. Добре. Така че ако искаш мога да се пробваш. Отивам и аз да лова. Доста напреднах, доста риби фанах. Гледам, че се обърнал горната джука, така че стила фащай. Отивам и аз да лова, защото само ти така да хващаш да те гледам не става. Знам много хубав магазин в Симеоновград. Спреш да ме почерпиш после нещо. Едно лукче мога да те почерпа. Лукче не, ама аз си избера нещо. Или една бузичка. Или една ярмичка. Бете, кажи две думички как протича риболова. Обясни. За мен риболова в началото беше много добър. Ето тук отпред ги намерих рибите на дистанция около 15-20 метра. И почнах да си храна с храна, без черви. И почнах да си лова с кобарчета, кефали, общо взето риби, каквито има пред мен. И като заложи на една по-далечна дистанция, където му даде някоя друга риба, обаче в течението на деня направих аз едно късени, което целият към ми за мен. И се наложи да сложа по-тежка пувка, за да мога да влизам на неговата дистанция. Което пък всяко зло за добро се оказа и по-печеливша стратегия. Успях да фана горе-долу около 5-6 риби повече от него, което ми е напълно достатъчно за този момент. Толкова си можеш. Няма какво по-хубаво повече да искаме днеска. Да, само това ще ти кажа, че риболова потръгна, стана направо сеч. Приказка.
Приказка, да. Рибите дойдеха насам, вече не са на тази дестинация, която бяха навътре. И просто риболова стана много приятен. Ако се беше случило от самото начало, ще да е песен. Ама, вижда да е пак. Доста риби изкарахме. Продължаваме да си правим кефа. Най-вече да се състезаваме. Битката да е епична, нали така беше? Абсолютно. Това път, че има килограми, няма да има. Да, доста килограми ще има. Като на Пловдив Open. Тук вече рибите са по-сериозни. Ето аванс да го затегна малко, защото така ще е вара до утре. Ама ти фанали, бе? Никак, няма да чакам. Вида. Аз съм в крак с молата. Опа, откачи ми се. Няма нищо, случва се. Таман. Случва се, няма. Днеска няма да съжаляваме за такива риби. Имаме няколко такива откачени. Просто Ето няма как да има много риба. Толкова много риби, няма начин да не закусяваш нещо. Просто има много риба и риболова е като удоволствие направо. Класика. Кажем малко и за мястото. Мястото е топ. Жалко, че времето напредна. Намираме се. Много кратък период, рибите се чупат, защото вече ще почне да стане топло. И ще наблегнем на друг тип риболов. Намираме се точно под Симеоновград. Тук е добре познато място на всички къщите, където са. На големия завой на река Марица. Тази година доста риболовци тук дойдоха. Преди около месец направихме един риболов. Аз казах вече за него. Който риболов беше доста успешен, но на фона на амплитудите и температурите от миналата седмица, ветрове, дъждове и така нататък, риболов наистина днеска се засили много. Спрямо предните дни е бил по-слаб. Имали сме явно и късмет да направим един такъв хубав риболов, на който всеки би се насладил. Пожелавам го на всеки да изпита тази емоция, която ние днеска изпитахме. С толкова много риба. Много хубав звук. Поради настъпващата пролет най-вероятно това ще бъдат и последните ни риболови, защото ето това скобарче вече се е подготвил да хвърля хайвер. Така че най-вероятно това ще бъде последния ни по-така силен риболов. Ще има риболов най-вероятно по реката, но няма да е с този интензитет. Така. Ники май риболова мислихме, че няма на къде по-силен да стане, обаче са нам още по-силен. В момента с една касапница, братле. Такъв кеф доста време не е било. Това е фалиш ваеш. Том двамата ваем на време риби. Рибите просто показва, че долу е мармалат. Рибите просто дойдоха съвсем отпред пред нас. Мечтата просто на всеки.
Ето, че дойде и края на днешния риболов. Мисля, че се представихме прекрасно. Много риба имаше в днескашния ден. Никито ще ви каже след малко как протече риболова. Тъй като той си забрави живарника и регламентът на днешното състезание беше, който първи направи 20 риби, той става шампион. И аз го победих с 5 или 6 риби. 5-6 риби беше, да. Браво за което. Значи, признавам си. това беше края на спора. Вече ви реванш няма да му давам. Чакам следващия претендент, който има желание да пише в групата Риболовни битки във Facebook, за да се запише за това предизвикателство. И сега ти кажи как протече риболова за нас в днескашния ден. Толкова прекрасен, аз съм много доволен. Да, беше много хубав деня. Първо ще започна от това, че сутринта рибите тръгнаха малко, трудно ги фащахме. В интерес на истината бързо реагирахме и може би след втория час си ги събрахме пред нас и почти през целия ден беше някаква абсолютна касапница. Все пак за това сме приготвили 3 кофи, 2 глави и се надяваме рибите да мога да ги поберем, да ги снимем, да ви ги покажем. Изключително много се влияха от храна и черви. Както той тук си е така, който едва знае за какво става въпрос. Нищо по-особено няма. Винаги тук хората, които са идвали, знаят, че рибата се влияе от храните и от червите. Ни беше и по-различно и в днескашния ден. Така че ако искаш да се опитаме да вадим товарите. 100% ще ги изкараме сега. Ако яки сме, яли сме. Няма да разкъсаме. На 3. Едно, 2, 3. Колега, ще мога да помогнеш. Няма вади. По мое скромно мнение над 40-50 кг. Над. Защото аз не мога да го дигна този живаник сам. 50 кг мисля, че не са ми проблем, значи сам не мога да го дигна, над 50 кг има. Това е, приятели, от днешния излет. Мисля, че много добре сме се справили. Не, много добре. Направо ги убихме. Добре, хайде да пускаме рибата. И всички съветвам всички хора, които хващат толкова много риба, да я пускат, за да има другия път пак какво да хващат. Време е да пускаме рибите, защото доста време ги държахме отвънка. Да се живеят и апел всички да го правят това нещо. Другото, което искам да кажа е хората да се събират боклуците, защото на реката е просто ужасно. Айде! Наслука на всички. И така, нашето риболовно приключение завършва днес на Симеоновград, на река Марица. Благодаря ви, че изгледахте до края на видеото. Ще се радвам да се абонирате, защото така помагате на канала да се развива. Ако желаете с някой близък приятел да участвате в подобно съревнование, може да ми пишете във Facebook страницата ни Риболовни битки. Очакваме ви!